те излязоха 7000 животни за милиони левове. И съответно ние там продължаваме пък да си фокусираме усилията, защото там вече нямаме лесно обяснение. В момента, в който животното е регистрирано като умряло, до 48 часа то трябва да бъде изтеглено и да бъде изгорено. Ама да ми седи едно животно 30, 40, 400 дни без да бъде изгорено, е очевидно имате животни стояли 400 дни без да са изгорени? Ами точно това е въпроса. Какво е изгаряно всъщност? Тоест, ние там такова имаме... животно, дето да е стояло труп? Ами това въпросът е, че то звучи направо невъзможно. Тоест ние гледаме една документи хипотеза. Дали съществува труп, който е стоял 400? Съществува ли такова нещо в документа? Съществува такова нещо. Много, много случаи такива има.